Разпространява Божието Слово, за да може да стигне до възможно на много изгубени души, които се нуждаят от напътствие към истината за спасение. Притчи Соломонови, глава 27. Не се хвали с утрешния ден, защото не знаеш какво ще роди този ден. Нека те хвали друг, а не устата ти, чужд, а не езика ти. Тежък е камъкът, тежък е и пясъкът, но гневът на глупеца е по-тежък от единия и другия. Лют е гневът, неукротима яростта, но кой ще устои против ревността? По-добре открито изобличение, нежели скрита любов. Искрени са укорите от оногова, който обича, и лъжливи са целувките от оногова, който мрази. Сита душа тъпче и вощен мед, а на гладна душа всичко горчиво е сладко. Каквото е птица напуснала гнездото си, такова е човек напуснал мястото си. Благовония и кадиво радват сърцето, тъй всеки му сладък бива приятелят със своя сърдечен съвет. Не напущи приятеля си, нито приятеля на баща си, и не ходи в къщи брато си в деня на твоето злочестие. По-добре съсед наблизо, нежели брат надалеч. Бъди мъдър, синко, и радвай сърцето ми, и аз ще имам какво да кажа ономува, който ме злослови. Благоразумният вижда злото и се укрива, а неопитните вървят напред и се наказват. Вземи му дрехите, защото е поръчителствувал за чужд, и за чужденеца вземи от него залог. Който високо хвали приятеля си от рано утро, ще го вземат за злословец. Непрестанно капене в дъжделив ден и свъдлива жена едно са. Който иска да я крие, иска в десницата си да скрие вятъра и благовоние, що само се обажда. Желязо остри, и човек изостря погледа на приятеля си. Който варди смоковницата, ще яде плодовете й, и който пази господаря си, почетен ще бъде. Както водата е лице срещу лице, тъй сърцето на човека е към човека. Преизподнята и Авадон са ненаситни, тъй също са ненаситни и очите човешки. Гнусота пред Господа е оня, който дига дръско очи, и неразумни са, които имат невъздържан език. Каквото е пота за сребро, горнило за злато, такова са за човека устата, които го хвалят. Сърцето на беззаконника дири зло, а правото сърце дири знание. Грухай с черясло глупеца в чутора заедно с зърната. Глупостта му не ще се отдели от него. Добре наглеждай добитъка си, имай грижа за стадата, защото богатството не е вечно, пък и властта нима е от рода в род. Трева никне и злак се явява, и засъбирват близки билки планински. Овците са тебе за облекло и козлите за купуване ниви. И ще имаш достатъчно козе мляко от тебе и на твоите домашни за храна, и на твоите слугини за прехрана. Днес можеш да умреш. Не е късно, нито твърде рано. След 15 минути, след 1 час, след 10 часа ти можеш да си мъртъв. Затова избягвай да поставяш фокуса на утрешни събития. Не дей да се хвалиш сам, бъди смирен. Ако някой ще те хвали, нека е някой друг. Човек, който не може да мисли разумно, е изключително опасен в разгневено състояние. По-добре да нараниш някого с градивна любов, отколкото да го обичаш скрито. Ако някой те обича истински, ще ти казва нещата директно, независимо дали ще се почувстваш обиден. Човек, който не осъзнава какво има, винаги ще търси повече. А човек, който осъзнава какво има, ще се радва и ще бъде благодарен за най-малкото. Както желязо остри желязо, така и приятели взаимно се надграждат. Уповайте се на Христос и Той ще ви напътства към най-святата, чиста и изградена версия на вас. Амин.